този дъб, като малък. След такъв голям ли беше? Голяма работа, от тогава е все голяма работа. Голямо дърво. Голямо дърво, най-малко е на 300 години, тъй казват горските. Ние тук имаме лози има. Да, ами то всичко беше нагоре лозя. Сега лозя няма, има дъб. И пущинак. Не е пущинак, то ще стане градина един ден. Дъба на 300, ти си на 99, Леля Пена на 97, нали тъй? Стар дъб, стари хора, старо село и за празника ще пием и старо вино, нали, отче? Да. Или каквото има. Каквото дава Господ. Сега, ако се опитаме да дадем малко официалност на нашата сбирка, ще се позволя да ви кажа няколко думи за причината и повода да се събереме днес в такъв състав. Първо, поводът е това дърво, което години наред беше потънало в храсти и едва се вижда все. И много хора даже само се сещаха за него, че то съществува. Обособи като природен, като обект защита от защита на природна, запънах се и аз като първолак. Защитен от природата обект е още от преди години, когато Иван Мечев е бил кмет на селото, но и така не се е осъществила тази идея. Подсказаха ми миналите години по време на моето кметство и аз си поставих за задача да довърша започнатото от тях. А пък конкретен повод точно да ускорим нещата с неговото узаконяване бяха, че миналата зима, по това време през януари, циганите бастисаха едно огромно дърво източно от село, пак покрай шосето. Един благун, който беше поне на 150 години. Двете горски стопанства, и Гурковското, и Мъгличкото, ми дадаха информация, че именно от него се събирали желът за разсадници на двете горски стопанства, защото сорта благун от класа дъбови рядко се среща в нашите земи. Тогава написах едно писмо до регионалната дирекция на горите и едно до регионалната дирекция по околна среда в Стара Загора, поне да се опитаме да запазим това дърво. Те откликнаха, разбира се, подадаха документи и тази година, за съжаление, протокола остана в колата ми, после трябва да го взема. На 30 октомври е излязла заповед на министър на околната среда и водите, който, за съжаление, сега не е вече министър Нено Димов. Издадена е заповед с точните координати на дървото, записано е като защитен природен обект, вековно дърво в землищно село Елхово с съответните координати. Дървото е, заповедта е заедно с едно дърво, издадено в молба на Шуменската дирекция, някъде в Шуменска окръг. Но то е значително, то е по-малко на години от нашето дърво. Размерите и това, което знаем за дървото, то е 4,80 в обиколка на около 1,50 от земята и по данни на горските е някъде над 300 години. Може да се установи точната възраст на дървото с съвременни методи, но предпочетаха да не го стресираме, да не го дупчат. Системата е така, трябва да се направи отвор през ствола и да определят годините. Дали на 300 или на 400, важното, че е голямо дървото. И давайки известна официалност в приемането му за природен обект, се надявам, че ще
събудим повече внимание от хората, включително и на вандалите, които посягат на дървото, белким го запазим и за поколението. Друго, с което би се гордяло нашето село, освен природа, освен земя, вода и въздух, и зеленина, за съжаление, зеленината, растителността, битумната и облагородената растителност намаля за сметка на диворастящите породи. За съжаление, да се надяваме, че младите ще бъдат по-благоразумни от нас. Идеята беше на фона на това законно дърво да поканим тия двама старци, просто да символизират силата на природата и на живота. Тошко, може ли да кажа и аз? Разбира се. 8.8.1888 година. Това просто съм го запомнил, защото село Смици и умря 80-та година на вчерашния ден. И вчера ни направят некролози и просто си отпразнувахме, макар и вкъщи в Едрево, защото живее там леле ми. Аз от 45-та година съм воловар тук. 945 година. Значи на 7-8 години дете. И като пасем кравите с моя дядо, той казваше така: аз това дърво го помня толкова голямо, когато бях дете. Значи той помни това дърво от 900 година, когато е бил на 10-12 години. От тогава са минали 120 години. За да го помни той си е такова голямо дърво, ние сега и с отчето точно това се споделяме, че дървото при всяко положение, поне аз така мисля, че е на 300 години. Поне аз така мисля. Защото, нали, по неговите думи, за да го помни той толкова голямо, преди 120 години. И аз така, и сега и все такова го помня от тогава. Зато и че просто прави чест на Загорчев, че се зае с това нещо, че се довърши това нещо и нека като минат хората, и вандали ще има, и пейки може да се загубят, и всичко може да се загуби, но дървото все пак е майка, това е спомен, това е истина. Ами аз благодаря и на инициативния комитет, не само защото захвана са Тодор и довърши и нещо. Захвана го аз преди 15 години, като бях кмет, но се поболих, след това и помолих някои колеги след това да направят нещо, но не се направи. Но сега пак казвам, прави чест на Тодор, че на облагороди с това дърво. То беше се затрънало, загубило, не се виждаше. И сега който минава пита, и сега има хора, които сега го виждат, че е голямо дървото, защото не се виждаше от тръните. Ами аз мисля, че такива неща трябва да се вършат в България. Ама и другите, дето сега предстоят, също трябва да се вършат. Разбира се, другото дядо Поп също ще са важни каже. тия работи. За другото дядо Поп ще каже дали имаме право дядо Попе. Няма нищо да кажа. Не, имаме ли право другото да правим след това? Кое друго не разбрах? Ей там да видим. Курбана има предвид. Да бе. Спокойно. Не го снимай това. Хваща ли? Хваща ли? Не го хващай до края. Да може другите да изправим. Айде сега. Я го погледни, че е хоризонтално. Так. Сега последното. Горното стигне, горното. В последния момент съм гледала някакво. Да. Теслата твоя ли? Ами, благословен Бог наш, сега ни престои во веки веков. Бог Господ е явися нам, благословен гради во имя Господне.
Бог Господь явися нам, благословен гради во имя Господне, к Богородице прилежно ни не притецем грешни и смирени, и припадем покаяние со воши с глубини души. Владичице, помози на ни милосердовавши, почти ся погибаем от множества прегрешений, не отврати Твоя рабичти. Тя бо едино надежду имами, с мир на Господа да се помолим, за мир от небето и за спасението на нашите души, на Господа да се помолим, за мира на целия свят, за доброспяване на светите Божии църкви и изумението им, на Господа да се помолим, за да се освети тази вода със силата, действието и изтизането на Светия Дух, на Господа да се помолим, за да дойде върху тази вода ощителното действие на свръхестествената и божествена Троица, на Господа да се помолим, за да изпрати Господ Бог благословението Йорданово и да освети тази вода, на Господа да се помолим. Защити, спаси, помилвай и ни запази, Боже, с Твоята благодат, като поменем заедно с всички свети, пресветата, пречиста, преблагословена, славна наша Владичица Богородица и Преснодева Мария, нека сами себе си един други целият наш живот на Христа Бога да отдадем, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи Боже, великославни, който правиш безбройни чудеса, дойди сега, Владико, при нас, Твоите раби, които се молим, изпрати Светия Твой Дух и освети тази вода. И дай на приемащите Твои раби, които ще ръса с нея, да бъде за примахване на страдания, за прошка на грехове, за изцеление на болести, за освобождение от всяко зло, за закрепа и освещаване домовете им, за очистване всяка нечистота и за изгон радиолски за нападения, заради молитвите на Пресветата, Пречиста, Преблагословенна, славна наша Владичица Богородица и Преснодева Мария, със силата честничо отрящият кръст, заради молитвите на свети Трифон, чиято памет празнуваме днес, и на всички Твои свети. Защото Ти си, който благославяш и освещаваш всичко, Христе Боже наш, и на Тебе Отца и Сина и Светия Дух въздаваме слава, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на сопротивния даруя и Твое сохраняя, крестом Твоим жителство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на сопротивния даруя и Твое сохраняя, крестом Твоим жителство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на сопротивния даруя и Твое сохраняя, крестом Твоим жителство. Хайде, курбана. Вече може да снимате. Айде да си жив и здрав и още много такива инициативи да имаш. Който желая да се поръси, нека да заповяда от тук. Айде, и здрави. Празник, заповядайте. Нищо, гледай само. Гледай, знаеш ли да чуеш? О, той не мога да чува гъркия. Пък аз не мога да видя ничего.
Кути. Мъжете първо да... Те убиеш, ама сега знаят. Сега вече дамите имат предимство, май. Тебе по... Мама билет не е върни. Моята от двете места. Айде. Аз знаех само от едно ключи. Баба ти дойде, чули ли се? Как да не съм я чул? Там по баща, по дядо. Така, баба ти дойде. Е баба на моята... Е майка на моята баба. Ти ми да не мисли. Не сам. Тоест на моя дядо Айде, още Леля. едно момиче да Още едно момиче да дойде. Момчето, дето ще да кара касък тук, няма ли го? Седени ола, именно ли? Айде, целуни кръста. Там не е на нас. Значи, Там пък 97. и пък по тина линия там пък. 111 от 30.10.2019 година. На основание член 110 връзка 109 от Закона за биологично разнообразие с цел опазване на вековните дървета, установено с констативен протокол номер от 24.4.2019 година на РИОСВ Стара Загора и констативен протокол от 31 на РИОС Шумен, обявявам за защитени видове следните дървета. Вековно дърво от вида летен дъб на възраст над 300 години с височина 20 метра, обиколка на ствола 4,80, намиращо се в имот с идентификатор 481-63-39-132, съгласно кадастралната карта и кадастралните регистри на землището село Вълхово, община Николаево, област Стара Загора, одобрена с заповед РД 18 от 14 май 2010 година на изпълнителния директор на Агенцията Геодезия и география. Така. Забранявам изкореняване, отсичане, кастрене, чупене на клони, нараняване на стеблото и всякакви други действия, които биха довели до унищожение, увреждане или влошаване на физиологично състояние на дърветата. Обектите да се впишат в регистрите по член 113, алинея 1 от Закона за биологичното разнообразие. РИОСВ Стара Загора и РИОСВ Шумен да осигурят обозначаване на вековните дървета. Нарушителите на тази заповед носят административна наказателна отговорност съгласно действащо законодателство на Република България, заповедта да се обнародва в Държавен вестник. И отзаде, тук са ми извадили копия от Държавен вестник, брой 99, от 99 от 2019 година, постановлението на Министерския съвет за дървото. Дървото като защитен обект от природен е регистрирано в регистъра на държавата. Тъй, че всичко е така както трябва. И отношението към това дърво, нали, и на тия, които нямат представа какво правят, и на тия, които са малко по-съвестни, трябва да знаят, че не могат да правят каквото си искат с дървото.